Че английският език е възможност за глобална комуникация, бе основната идея на проведеното ежегодно състезание по английски език, организирано от езикова гимназия доктор Иван Богоров. В него взеха участие 3 отбора от по 5 участници от Основно училище Алеко Константинов, Основно училище Пенчо Славейков и СОУ Любен Каравелов. Домакин на състезанието бяха 8-класници от езикова гимназия под ръководството на преподавателите Хилда Мартинова и Ирина Тодева. В началото гостите бяха поздравени с прекрасното изпълнение на китарен дует Юлияна и Галена от 8-ви клас. Ползотворната работа на отборите пожела директорът на езикова гимназия Красимир Кръстев. Състезанието включваше няколко интересни задачи. Най-напред всеки от отборите трябваше да се представи по най-атрактивен начин. С много смях и аплодисменти публиката посрещна съвременните адаптации на приказката на Хензел и Гретел, които отборите подготвиха като част от състезателната програма. Бързата реакция в говоримия английски език бе проверена с отговорите на весели въпроси, на които участниците трябваше да отговарят спонтанно. Изпитание за езиковата подготовка на седмокласниците бе играта с пъстри купчета. В рамките на 1 минута учениците трябваше да изброят на английски какво виждат върху всяка една от 6 страни. Изявите на 3 отбора бяха оценени от жури в състав: преподавателката по английски език в езикова гимназия Диляна Колева, Касандра Боткин от фондация Фулбрайт и 9-класничките Татяна Чаушева и Пламена Иванова. Първото място журито присъди на отбора от Основно училище Пенчо Славейков, на второ място представителите на Основно училище Алеко Константинов, а на трето отборът на СОУ Любен Каравелов. Специална индивидуална награда за креативност спечели Калина от отбора на Основно училище Алеко Константинов. We spend most of our time there. We eat there, go shopping there, go to the cinema, or just hang around there. And that day we met there the strange lady who was very nice to us and who said that we might go to her place and eat some cookies. That's very stupid thing to do. We should never talk to a